Здравейте, маняци, аз съм Вени. И сега в училището с Павел и с Сяви. Ние сме Геймърскрафт. Така, че качваме за някакви канали. по-готини. По-готини, Добре, какво ще правим? Добре, Нашето училище се казва Свети Климент Охридски. Защо се показваш само? Боже, малко дали. Ние сме втори клас. Те всички са първи клас, ние тук влязохме. Госпожата не види, че снимате. Защото не е позволено. Правим го за вас. Правим го за вас. Дай камерата. Тя е близко, но... Близко не ни забелязва, че снимаме. Не трябва да погледне насам. Но въпреки би трябвало навънка да може. Виждате, ние с нас се спа, ето ме сил. Сезам камера съм. И хора, значи аз 2 клипа вече съм направил, които ще ги кача днеска. На 30 април. Ще кача миналите 2 клипа, които трябваше вчера, а този клип ще го кача на 1 май. Така че на 1 май ще снима и още един клип ще има за днеска. Обещавам го. В Godcraft, там където сме снимали, аз съм казал, че ще го прекратя и че после ще го довършим, а не го довърших. Гледахме клипа ти. Защо сте скрил толкова ценни неща? Не съм скрил ценни неща. После се пребивахме на... После се пребивахме на PvP. Да. Защото той беше скрил честна Skyblock. Аз чуда къде са ми двата диаманта. Видя ли вчера, че ги няма там, бе? Да, на клипа видяхме, че има в клипа, ти си ги бил откраднал обаче. Бях, вече съм, защото не са у мен! Нещо ми зацепи на скиблока и вече съм с Iron Boy, а не с златна. Ще обърни камерата. Не мога да я обърна по време на крив, не може да се обръща. Другия клип или ще е за Godcraft, или Gameplay България, или за Vlog. Дайте Gameplay България. Искаме да ми направите ред на къщата. Абонирайте се за всички канали. Абонирайте се за Милен Петков за този канал и харесайте клипа, защото ми помагате. И се абонирайте най-ново за Геймърскрафт. Те се сляват, всички гласове се слеят в един. А първият клип е Влог. Може ли да кажа нещо? Може да кажа нещо? Аре, камерата се насочи. Добре. Абонатите на Геймърскрафт, на Милен Петков и на Вени Петков се сливат. Това е. Да, вече имаме... Значи 17. Чакай, не, ти имаш 20. Не, ти имаш 17. Що път черква видях имах 20? 20 плюс 3, 23 плюс 8, 30. 31 абоната, бе. Да, благодаря ви за 31 абоната. Мисля, че в Милен Петков се пише, че са обединени абонатите. Силвите ще кажеш нещо? Не, няма думи. В моя канал, нали, нашия Геймърскрафт, аз го написах хора. Извинявайте, извинете, не си спомням какво бях написала. Извинете, че не качвам толкова често клипове, просто нямам време. Наистина страшно съм заед, имам си някои лични неща, които аз ги познавам много добре. Ти си ми брат. Значи ние ще... в Милен Петков очаквайте тази събота и неделя клипове. Очаквайте. Извинете се нещо толкова заспали, просто няколко часа вече сме навън. И тук е огромно слънце в Плевен. Ама на нас не вижда, че сме на сянка, чакай малко. Така на слънце да правя по-хубаво. Май не забелязаха. Да. Не, нас. По-хубаво трябва да се вижда. Никой други. Трябва да ми вижда. Направо 10 минути ще спрем клипът. И ще направя кале после. Аз сигурно само. Не съм сигурен. Може би един друг приятел. Правим група. Аз, Павел и Силви. Аз съм китарист и певец. Павел или
Паврани сlikiteрище, а Силвия менеджер. Ще спечеля фалшиви пари. Ора. Добре, си. Я стара някъде на слънце, защото не се вижда добре. Ама аз си съвсем сух. Ма се вижда само. Напишете в коментарите какви са ми очите. Моите са пъстри, ама няма как да го видите. Моите са кафе. Моите са зелено гепардови. Моите си личат. Моите са доста готини. Би трябвало вече да си лечил какви са ни очите. На Силви познайте какви са. Моите никога няма да се. На Силви са кафеви. Не познайте. На Моите никога няма. В Геймърскрафт познайте на Павел. В Смилен Петков познайте на моите. Не, познайте тук и на Триманик, на Силви, на Павел и на мен. И кой има най-хубави очи, напишете. Ясно е, че моите никога няма шанс. Моите са гепардово-зелени. Гепардово-зелени са. И ние се тръгваме отвън. 3 часа игра. Сега, тук се придвижиме, ще снимаме. Ще стане каф. Дали аз нямам се чира? Тя се ви харесва епизода и до скоро. Кажете чао. Слушаме ли? Госпожата ще ни види. Няма. Ще кажем, че не снимаме. Просто си кажем телефона и се играем. Няма да снимаме. Няма да приключваме. Така. Сега тихо. Всичко помага. Така не гледайте. Не, Хайде, прави така. Ама я ти. Алекс, не ми беше го дала на вана. Ще минем покрай госпожата тишина. Минахме покрай госпожата. Госпожата тук пред. Да. Тромава бабичка. Само това знаеш ти. Колко дрехи са оставени чак. И второ да бутам ги, ама не псувай. Не ходите ви, бе. Няма да буташ никой. И 5 човека в разтапчика. Ще бутам да няма. Падне топката един отива. Ще бутам да няма. Ето го, бе. Здрасти. Ще бутам да няма. Защо не мене? Хайде, взимай всичко. Смилиш като госпожата за вас. Добре, аз тук да... Аз съм по-екстремен. По-екстремен, бе. По-екстремен съм. Чакай, аз ще се кача и ти. Ето е земята на клипката. Изкараха гол. Май не забелязах. Чакайте на нашите! По-скоро. Кажи хира, ютубе! Амале, да скрипса на микас. 9 минути бързо трябва да стигне. За покатим. Кажем. Тишина, едната госпожа правица. Добре. Само откриват телата. Не трябва да са нещо като щици. Я се прикам! Избяхме вече 100%. Май някой не следи. Какво правите, бе? Пак ли? Не.
Виж? Не снимаме. Тиши на маняци. Аре, пусни ги, бе! Не сте Б клас, бе! Влизай! Дали! Да, стане то леко. Да, ще каза. Това беше маняци. Надявам се ви хареса епизода. Дайте паче нагоре. И чао маняци! Чао маняци! Харесайте, абонирайте се.